За един човек целта може да бъде да зареди хладилника си с бира, за друг може да бъде да измие автомобила си, за трети да постигне някаква кариера, професионална кариера. Просто хората са различни и според това, което носят в себе си, и като потенциал, и като усилия, които са положили за развитие на този потенциал, те могат да постигат чудеса. Аз наистина бях възхитен от това, което са направили едно момиче от Латвия, Каролина, и един италианец, нейния приятел Марко. Те не са с нищо по-различни от останалите връстници техни около 20-те години, средата на 20-те години, но те имат нещо, което много обичат. Те обичат свободата, обичат фотографията. И пътешествията. Кой не ги обича пътешествията? Всеки човек, особено на тази възраст, с удоволствие би обиколил света, особено райски кътчета, каквито ги има най-малко на този свят. И те са в Лондон, работят в хотелиерски бизнес, събират малко пари и заминават на почивка в Марокко. Явно в някъде в подсъзнанието са си криели по-далечни перспективи и тогава, когато осъществяват тази почивка, те нямат намерение дълго тя да продължи, но тя продължава точно 8 месеца. Какво всъщност правят Каролина и Марко? Те снимат. Почивайки си, снимат красотите на Марокко и ги качват в Инстаграм, в тази платформа, където всеки може да снима и да показва на останалите хора. Останалите хора са над 100 милиона души на планета, които посещават платформата. И имали са в началото малко фенове, малко симпатизанти, около 1000 души. Изведнъж започват да растат. Явно снимките са правени не съвсем любителски, двамата са доста напреднали в това изкуство и показват от различен ъгъл света, в който ние живеем. Скоро след първите им успехи в тази платформа постъпва предложение от Камбоджа да заминат. Те заминават там, където офертата е: вие снимате, ние ви осигуряваме абсолютно пълен пансион, всичко, което ви е необходимо, за да се чувствате прекрасно. След това идват предложения от Виетнам, от Шри-Ланка, от Тайланд и така тяхната двуседмична почивка се превръща в 8-месечно пътешествие в красиви кътчета на планетата. От тях единственото, което се е изисквало, да снимат. Тоест, това, което те най-много обичат да правят, да снимат. И това е един пример. Той съвсем не е единствен. Имаше преди това, аз разказах в сайта creativen.bg за един друг норвежец, който с своето любимо куче тръгва на едно пътешествие, много дълго пътешествие, защото просто му е писнало да бъде в четири стени и да работи в един офис, въпреки че получава много добро възнаграждение. И обикаля, и точно това прави той. Той разказва в сайта, който си е създал, за това какви чудеса има около нас, но просто трябва да разтворим сетивата си, за да може да се докоснем до тях. Разказах за един руснак Денис, който е архитект с изключително високо възнаграждение в Новосибирск, но неговото хоби е да подстригва. И той започва едно околосветско пътешествие, което трае 6 години. Вече е втората година, като се свърза, примерно, пристига в град София, все още не е дошъл, се радвам да дойде и лично бих отишъл да се пострига при него и разказа на хората, че ще бъде на един кой си площад, който иска, може да дойде да го пострижа. И той преживява практически от това, оцелява с това, което хората му дават, много хубаво постригва и се радва на новите неща, които вижда поколенията, младите поколения, които са на ти с цялата тази технология и които следят и познават и изискванията, за да се появиш там и да събереш своите фенове, практически получиха едно невероятно пространство за реализация, за възможности да постигат цели. Тук виждаме как един своеобразен закон на компенсацията се проявява. С развитието на новите технологии умират много традиционни професии, много хора стават без работа. Но също тези нови технологии създават невероятни пазарни ниши, в които всеки, който знае езици, натие с цялото това изкуство да работиш в социалните мрежи и има и малко безразсъдство вътре в него, защото си пътешественик, трябва си малко луд, постигат чудеса.
те установяват контакти, те се запознават с места, които техните родители дори не знаят, че съществуват. Те откриват една красота, която е била скрита до този момент за всички тях. И най-вече намират себе си, получават увереност в себе си, разбират, че те го могат. И могат и да се реализират, и могат и да се прехранат, и могат да се радват. Животът е твърде кратък. И колкото повече ние си даваме сметка за това, колкото по-ясно си даваме сметка за това, толкова повече ще оценяваме това, което имаме. Прочетах едно интересно интервю на един психотерапевт, който лекува наркомани. И неговата система за тяхното излекуване, той ги кани в една стая и им предлага да напишат своя некролог. Защото когато дойде мига, който е неизбежно идва, няма да тогава, нали, да страдаш за наркотиците, които по-малко си взел, или за някакви такива дребнави неща, с които си губил деня си, а ще страдаш от това, че не си видял колко много хубави неща има на тази планета, не си се запознал с много интересни хора. Става дума за ценностите, за приоритетите, които ние сами си избираме и които са много по... Те са незаменими. Те не могат да бъдат сменени с нищо друго. Ето сега в Финландия, която е една от страните с най-високо образование, с най-качествено образование в Европа, а и не само в Европа, провеждат много интересни експерименти. Там, например, премахват оценките. Защото оценките са едно от нещата, които вкарват човека в някакъв кълъп, той трябва да освои някакви подходи, някакви модели, но когато ти се фокусираш върху това, да научиш едно нещо, ти сам се решаваш от много други неща. Онези хора, които са нестандартни, аз ги наричам креативни личности, те гледат в много посоки. Те не са фокусирани само върху една точка. Те знаят, че има много пътища да се стигне до Рим или до София. И всеки един от тези пътища по-своему ще те обогати с нещо. Те не се ограничават да търсят. Те са търсещи натури. А такива са станали, ако някой ме попита как са станали такива търсещи се натури, аз ще кажа благодарение на книгите, добрите книги, които са чели. Сега в много сайтове в света се правят различни интервюта, попадам, робики се, с хора, които са реализирали себе си в различни области, в сферата на изкуството, в сферата на бизнеса, и им задават въпроси, кои са любимите ви книги. Ако човек внимателно анализира тези интервюта, ще види, че това са добри книги. Това са любимите детски книжки, Мечопух, Алиса, Пипит, Дългото чорапче, но това е много фантастика. Тоест, това са книги, които разширяват кръгозора на човека, които го спасяват от кълъпите, в които се опитва съвременния свят да го вкара, масовата култура, в която го вкарва. Всичко това, което ни помага да съхраним детското в себе си, да съхраним този различен подход към нещата, които забелязваме и ги забелязваме, защото е много важно да ги забележим около нас, ни се отплаща в вид на една разкрепостеност. Тази разкрепостеност ни прави успешни, печеливши хора. Хенри Форд, който безспорно един страхотен индустриалец и капитализацията му, т.е. с тези пари, които той е направил на края на живота си, надхвърля 33 милиарда долара, е един показател за успешно ли реализирал се човек, е напуснал училище на 16 годишна възраст. Но той е бил достатъчно мъдър, за да се обкръжи с много качествени специалисти. Когато вестниците са го обвинявали в това, че е необразован, той отговарял: аз просто ще натисна един бутон и веднага ще си осигуря специалисти, които са ми необходими, за да ми дадат отговорите на вашите въпроси. Но дълбоко в себе си той е съжалявал, че не е имал тази енциклопедична култура, например, която е ценял в много други хора, и се самообразовал доста. В наше време образованието, ако подходим чисто технологично, ето ние се интересуваме в този разговор от как хората могат да са креативни, как могат да са нестандартни. Нестандартността е наподобява на играта Лего. Значи, тя се състои от купчета. И тези купчета могат да бъдат сглобявани в най-различни неща. И могат да се получат вертолети, могат да се получат камиони, могат да се получат
къщи, всякакви неща могат, но ние трябва да имаме купчета. Това е ролята на образованието. То ни дава онези купчета, от които нашето подсъзнание строи своите идеи, своите модели. И колкото повече купчета ние разполагаме, толкова повече сме креативни, толкова повече подходи, нестандартни намираме, толкова повече идеи. На времето Чърчил, един забележителен премиер, който парадоксален противоречив, но несъмнено остави следи в историята, беше казал, 21 век ще е империя на знанието. И това е точно така. В наше време, ако не си алчен към информация, а знанието е информация, която постъпва вътре в теб и ти я осмислиш. Това е знанието. Информация. Ако не си алчен и не поемаш потоци от информация, ти просто си аутсайдер, ти просто нямаш никакви шансове. Ще бъдеш, защото скоростта, с която се осъществяват процесите, динамиката е толкова висока, че ако пропуснеш днеска едно нещо, ти вече си загубил брънка от веригата. А без тази брънка трудно можеш да сглобиш онова, което ти е необходимо, което ти е нужно. И ще ти трябва много повече усилия, за да се връщаш назад. В никакъв случай не мога да приема, че невежеството е предпоставка за успеха, точно обратното. Образованите хора, които съчетават образованието с прагматизъм, прагматичност, те успяват. Не само образованост, не само прагматизъм, синтеза между тях. Интелектуален, емоционален, комуникативен, прагматичен капитал, това прави креативната личност. Тя има този синтез, тя ги е събрала в себе си.